Сребрина Соколова е гост в нашето студио. Тя е педагог по образование. В периода от 2007 до 2009 е ръководител на детския музикален театър Арлекин, а през 2013 завършва магистратура режисура за музикален театър в Нов български университет в София пред доцент Нина Найденова. Възпитаник е на Варненската детско-юношеска опера и научихме, че се е заела с амбициозната задача да постави във Варненската опера мюзикъла Алиса в страната на чудесата. От Александър Йосифов с артисти от Варненската опера и детско-юношеската опера. Сега от нея ще разберем защо точно Алиса в страната на чудесата. Добро утро! Добро утро на вас и на зрителите! Защо точно Алиса? Много вълшебно заглавие, първото което е, и второ, някой път не човек избира заглавието, а заглавието избира него. При нас така общо взето се получи, за което няма нищо лошо. И е един шанс тази приказка или по-скоро интерпретация на този роман за деца да излезе и да оживее пред децата на Варна. Трудно се прави мюзикъл. Това не ви ли така притеснява в процеса на подготовката му? Верно е, че се прави трудно мюзикъл, но това не бива да ни спира да опитваме да го правим все по-добре и все по-добре. С всяка постановка да се опитваме да надскачаме себе си. Естествено, подбираме актьорски състав, който да може да представи адекватно на децата мюзикълната стилистика, да може да танцува, да може да пее едновременно, да бъде актьор, да завладява децата, да стига до тях, възможно най-бързо до техните сърца. Само за деца ли е Алиса в страната на чудесата, която предстои да видим на Варненска сцена? За деца от различни възрасти и за възрастни, които все още имат детето в себе си. Защото формата мюзикъл, а самата вътре тъкан на постановката е изградена на основа на играта. Изградена на основата на детското въображение за това как един предмет, който в реалния свят е пръчка, в страната на чудесата може да бъде всичко. А страната на чудесата е и детското въображение. И затова всеки, който носи в себе си все още това, би се забавлявал чудесно. Освен това, това е външната страна. Забавлението, играта, нескончаемия така настроение, което е през цялото време на спектакъла, но и темите вътре, които са всъщност теми, които освен децата вълнуват и големите. Защото нека да не забравяме, че Алиса в страната на чудесата, като първоисточник на Луис Карол, е роман, който е за деца, но не е само за деца и предимно не е за деца. Темите вътре са много сериозни, много пластови и бих казала, че Алиса трябва да се чете постепенно във времето. Вариант за деца, възможно най-приказен, който да завладее заглавието децата. След това да мине вариант, в който вече да почнат да се разглеждат основните теми вътре, които са сериозни, които касаят обществото, личността, отношенията между хората въобще. И още по-нататък, вече във времето, когато сме големи и възрастни, въпрос с философия, политика, математика, въобще неща, които вълнуват и големите, и възрастните, които се разграничават от това, че са деца. Така че тази многопластовост дава възможност и на нашия мюзикъл да бъде забавен и интересен за различни възрасти. Основно тук е темата за приятелството, темата за справедливостта, темата за това кой какъв е, дали трябва да се променяш или не, за да намериш своето място в средата, в която си, и дали това е верният път, или верният път е да останеш верен на себе си и да намериш човека до теб, който ще те приеме такъв, какъвто си. Много важни въпроси за всички тинейджери, особено във възрастта, в която трябва да осъзнаят себе си. Вие казахте и за възрастни, които са запазили детето в себе си. Това означава ли, че екипа, който подготвя Алиса, пази детето в себе си? Абсолютно. Абсолютно задължително. Това беше условие, което от гледна точка, избирайки артисти, нали, да го усетиме това, да видиме в тях точно това. Като постановъчен екип абсолютно е задължително и то няма артист, който да понече да прави детско заглавие, ако не носи детето в себе си. Ако не го носи, той просто казва, а не, това не е за мен, благодаря. Но който се запали от идеята само, означава, че го носи в себе си. Трудно ли избрахте Алиса? Не бих казала. Не бих казала, че е трудно. Имаме достатъчно така около нас талантливи хора, а и слава Богу имаме и младежко попълнение в операта, така че не беше трудно.
За пръв път ли се поставя това заглавие на театралната, на оперната сцена във Варна? Аз поне скоро не съм го срещала в културните афиши. Скоро не. Самия мюзикъл е създаден пред 2000 година и тогава във време 2-3 години се е поставило и се включава и на варненска сцена. Играл се 2002-2003 година. След това остава да отпочива и сега вече имаме новия прочет, 10 години по-късно. По-голяма ли е отговорността, когато вече е правено веднъж едно представление и трябва да го погледнеш по различен начин, да го представиш по различен начин или напротив добре, когато има сравнение? Ако има публика, която е гледала и преди, която ще гледа и сега? Естествено, всеки един, който режисьор, който започва да прави дадено заглавие, той търси това, което него го вълнува. При всички случаи то е различно от това, което вълнува колегата му, който го е правил, дори и половин месец, примерно, преди него. Така че това не бих казала, че е проблем за всеки един режисьор, който решава да постави заглавие. Няма лошо. Има интерпретации най-различни. Дори има един момент, в който в едно и също време, примерно филм излиза театрална постановка, всичко това е в едно и също заглавие. Но всяко едно такова поставяне, то носи със себе си своята различност и индивидуалност и има своята публика. Така че няма нищо лошо. Имат ли нужда възрастните от тази приказност, която вие подготвяте? Ако я търсят, да, естествено. Има хора, които не я търсят. Но пък няма лошо да погледнат и да видят така, да се върнат назад. Сигурна съм, че пазят в себе си спомени от времето, когато са били тинейджери, подрастващи или по-малки. Така че няма лошо. Няма лошо човек да се откъсне от това ежедневие, което е в момента около нас и така да посвети един час на романтиката. И за кога планирате да бъде готова ли със Страната на чудесата? Планираме за 7 март. Заповядайте на сцената в театъра. Ще направим всичко възможно децата да се почувстват удобно, да не се респектират от обстановката, да почувстват театъра като свой дом. И влизайки в залата, излизайки след това, да разкажат и да се върнат отново. Трудно ли се работи с деца, с по-млади, по-малки артисти? Не бих казала, че е лесно. Защото те са много емоционални, трудно, нали, тяхното внимание е по-различно, спецификата на тяхното мислене е по-различно, но пък е изключително забавно, много зареждащо. И за мен това е невероятен барометър. Защото аз постоянно си сверявам, така да се каже, часовника с тях. Тя ги вълнува всичко това, което е около нас. Децата не са вън от всичко, което се случва. А да не говорим, че те са изключителна публика, освен, че работейки, аз защото, нали, работи и с деца и трудно да се поставят такива неща и с децата, но много важен барометър и като публика са изключително емоционални. И ти веднага можеш да разбереш, получило ли се или не се е получило. Къде се е получило и къде трябва малко още да се пипне, за да се стигне до децата. Строга ли сте като режисьор? Доколкото трябва. Доколкото трябва, но аз уважавам хората, с които работя. Уважавам всичко, което са те. И в това си уважение не смятам, че трябва да бъдат поставени в някаква по-ниша позиция. Ние сме колеги, ние сме един отбор, който всъщност сме се събрали да направим нещо хубаво и красиво. Но когато се налага, естествено, трябва да се пипа с твърда ръка, как да се казва. Трудно ли се прави изкуство сега? Да, предвид финансовата страна, ако имате това предвид. Да, от финансова гледна точка по-трудно е, защото още повече, че ние сме в жанри, в театър, където върви живото предаване. Нали? Нямаме дубли, нямаме така сериозната сценична техника на киноцентъра. И в този смисъл сме в сериозна конкуренция с кината, с 3D. Но все пак фантазията, това, което е в нашите глави като режисьори и нашето виждане, търсим начин да направим изкуството такова, че то да е съизмеримо с
тези изкуства по някакъв начин. Да изтъкнем това, което е най-важното за нашето изкуство, т.е. връзката с публиката. Това, което едва ли не да поканиш публиката, да е част от представлението, което реално е един 3D ефект. Да. А вие защо сама за себе си избрахте режисура за музикален театър? Защо не се изкушихте от киното, например, или от... Не знам, имате ли така ясна представа защо точно музикален театър? Може би човек никога няма представа какво го води. Може би нещо отвътре, но така или иначе аз още от дете съм дишала праха на театралната сцена. И това е една зараза или как да кажа, нещо, което като се загнезди, няма мъртане. Може да се... Така или иначе живота ти да се стече така, че да те отдалечи в даден момент от там. Но в последствие виждаш, че всичко все там те води. В тази посока. Мислите ли вече за бъдещи проекти след Алиса? Не. Още не? Още не. Защото все още съм в заглавието. Все още не е излязло на сцена, когато все още сме в предродилен период. Няма как да мислим за друго заглавие. Аз се надявам да успеете да се подготвите на време, защото съм сигурна, че трябват повече репетиции за един музикален театър, за един мюзикъл, който ще могат всички варненци да видят на варненска сцена на 7 март. Стискайте палци и вие заедно с мен, да подготовката да мине нормално и точно по график да може да се случи Алиса в страната на чудесата. И възрастни, и малки, и малко по-големи, всички, които искат да усетят приказното и така да се... Да помечтаят малко, могат да посетят този мюзикъл. Благодаря ви, че бяхте тази сутрин при нас и наистина ви пожелавам да успеете да се справите в график. И аз благодаря на вас тази възможност. Поканя всички деца на 7 март в залата за Алиса в страната на чудесата и да благодаря за възможността и от ръководството на театъра. Благодаря ви.